С участието на 34 кучета премина 20-та екстериорна изложба в село Кралев дол на Национален клуб Български барак Твърдокосместо ловно куче. В клас младши на първо място се класира кучето Зара на една година. Нейният собственик се занимава с породата вече 10 години. Най-ми харесват бараците, много твърди кучета, много работни, ходим редовно на лов и затова се насочи към тази порода. Александър Давидов има три барака, които използва за лов на диви прасета. С какво породата български барак е уникална по време на лов? Еми, по принцип, много издръжливо куче. За нашия район тази порода така най-добре подхожда, защото е просто няма умора това куче. Много, много работно куче. Също в студовете много добре работи, не боледува. Просто много добра породата. За нашия район специално е уникална. На същото мнение е и младият Георги Колев, който беше сред участниците в изложбата. Днес се представих с тези две кученца, порода български барак. В клас Беб участваха двете. Лъвчо стана първи мъжкото ми куче, стана шампион, а женското куче стана на второ место при женските. Също така имам и още едно куче участва на изложбата, то стана в клас млади на трето място. От колко време отглеждате породата български барак? Еми аз лично около 2-3 години, но преди това баща ми активно се занимаваше с това и оттам ми придобих любовта към тези кучета. А какви са качествата, които намирате в тях? Ми намирам перфектни качества, като работа са много добри, доволен съм от породата и трябва да се опитваме, развиваме българските породи и затова гледаме, да гледаме български породи кучета. Ходите ли с тях на лов? Да, ходиме. С тези малките не, те са сега на 3 месеца, но иначе да, големи да. Имам още две, майка им и ето този там, дето съм го вързал, барак. Той също. Ловуват, много добре се представят. Гледаме и други от български породи, водогорско гонче, но не мога кажа предпочитания към някоя порода. Имам и от тия и от тия и двете се представят чудесно. Къде ловувате? В Радомир, първа градска дружинка. Защо трябва да съхраним българските породи и да продължим да ги развиваме? За мен трябва да ги развиваме, защото все пак те представят страната ни. Да имаме и ние българска порода. Ние официално, доколкото съм запознат, нямаме още официално регистрирана порода към FCI, но се надяваме в близките години да успеем да развиваме породата на едно добро ниво. С две кучета в клас млади участва Танко Ранделов. Причината да се влюбя в тая порода е успеха в лова на едър дивеч и в комбинацията с дратхар, което е другата порода, която е моята любима, се получава наистина много ефективен лов и това е нещото, заради което отглеждам и барак. Българските породи трябва да започнем истински да ги развиваме, защото те са почти неизвестни в света. И причината да са неизвестни е, че ние не можем да обединим като че ли усилията си и да вървим в едно направление, да следваме една стратегия и поради тази причина се получава непрекъснато деление на клубовете, разделение на хората, някакви странни емоции, които вземат връх. А различието в мненията не прави хората врагове. Различието в мненията е по-скоро дава възможност от различни гледни точки да се погледне който и да било въпрос и да се обсъди от повече страни и да се постигне единомислие в следване на главната цел, а именно правилното развъждане на всяка една от българските породи. И ние е редно, крайно време да започнем истински да работим за тези български породи. На изложбата дебютира кучето на Кирил Стаменов. Това ми е първото куче от тази порода. Гери на 11 месеца. Просто взето доста така се запалих по породата и се надявам за бъдеще да имам и нови попълнения. А защо се запалихте? Какви са качествата, които притежава? Ами аз съм овец от доста години, имал съм и други кучета, но като цяло за лова на диво прасе, това е едно от най-подходящите кучета в България. Къде ловувате? В Костенец.
А защо трябва да продължаваме да развиваме породата български барак? Ами защото тя си е типично българска порода, която така се е характерна с ловни качества, специално за диво прасе, и смятам, че трябва да се развива и за бъдеще. Пламен Банков се тръгна с купи за доброто представяне на своите любимци. Тази година участвах с 4 кучета на изложбата в Кралев дол. Три. Едно беше дисквалифицирано поради порок, който не бях забелязал, защото кучето е младо. И така останаха три. Две от тях са победители. Победител най-добро женско и най-добро младо мъжко. Пламен Банков високо оценява ловните качества на барака и затова отглежда породата вече 12 години. Най-вече, защото са спокойни, уравновесени, много добре работят на прасе, смисъл пазят се, не са така агресивни, дисли да са, когато открият глигана, да се хвърлят по него и съответно да бъдат удранени, наранявани. Това ми харесва в тях. Когато намерят прасе, много, специално моите мога облагават часове. Има на случай по 3-4 часа. Върна се до града, лекувам, върна за пак гората и то си голаващи. Председателят на Национален клуб Български барак твърдокосме столовно куче, доктор Христо Кънев, отчете като успешна екстериорната изложба. Съдийството беше, мисля, че на ниво от господин Петър Петров. Той също е член на нашия клуб, член е на управителния ни съвет, а същевременно той е международен FCI съдия на 6-та и 7-ма група. Вложи голямо старание, опита се да бъде безпристрастен и накрая избра за победител на днешната изложба едно мъжко куче, което за първи път виждаме, не го познаваме. Типичен представител на породата. Собственика на кучето не членува в нашия клуб и сега, след като приключи изложбата, пожела да подаде заявление за членство в клуба ни. Ето го и него. 22-годишният Стефан Димитров се похвали с няколко купи, които спечели неговият барак Барон. Младият ловец високо цени качествата на породата. Като цяло породата ми допада много като куче, нали, за лов на дива свиня. И тежки райони са наши там, Балкана, и кучето ми допада като порода за лов на дива свиня. Къде там ловувате? Ми в момента ловувам в Златарица, Елинския Балкан. Добро развитие на селекцията при барака, отчете кинологът Андрей Мицулов, който даде своите препоръки към развъдчиците. Вече се вижда, че екстериора на тези кучета се е доста изчистил. Пак са разнообразни, но има една обща визия за нещо единно и си заслужава върху това поголовие по-нататък да се работи с едно селекциониране и усъвършенстване на породата. Има много неща в тази порода, върху която се желая да се работи, и най-вече и по екстериора, и по негните работни качества. Защото малцина знаят с тази порода, която вече се преквалифицира като работа за кучета, за работа по дива свиня само. И тези кучета трябва да отговарят на нови изисквания, затова за тях трябва да се правят нови обучения, нови изпитания, които характеризират нейното породно предназначение и работно ползване. Така че си заслужава в клуба да се поемат такива действия, с които да може да се усъвършенства на тази порода в посока нейните работни качества.